хора. Стигнахме 100 абоната, хора. Благодаря ви за подкрепата. За един месец 100 абоната вече не са точно 100. По-скоро са 110. Благодаря ви за това. Истинското ми име е Георги. Викайте ми Гошо. И ще направя 13 години на 21 юли. Здравейте хора, много благодаря за тези 110 абоната. Каквото е нужно, ще направим само да сте щастливи. За вас. А моето истинско име е Васко, аз съм на 15 години и съм 9 клас. И също така искам да ви кажа защо не дойдеха другите участници, а именно... А те се казват Спас и Божидар. Да, Божидар е Алит, смешният, а Спас е музикантът, който не мисля, че ще участва на много видеа, защото е по-срамежлив. И да, днес ще се запознаем, което вече го направихме, и ще реагираме на старите видеа. Ако искате да ни питате нещо, извинете, ако искате да ни питате нещо лично, не питайте в коментарите, ще ви отговорим, няма проблем. Да, разбира се. Също така на 1000 абонати ще направим giveaway. Точно така. И ще направим support от Creator. Ние не го правим също така. Готини сме, колега. Готи си. И също така да ви кажем кой ни е едитора, който ни едитва видеята. Той се казва Кико и ни е наш братовчет. Разбира се. Той също на 12 години, но е по-малък от мен с 3 месеца, мисля, че. И искаме да ви кажем, че нали, акаунта знаем как се казва. Нали знаеш? Да. Как се казва? Светът на Гошо и Тошко. Светът на малкия бай Иван. И ще смениме това име. Ще го кръстиме Гошко и Тошко, защото не е яко да копираме ванката. Ние мислехме да го копираме, па някой ден да направим видео. Да, на това се случи, но вече няма го правим, няма правим такива видеа ванката, но ще правим Мечо, разбира се, защото видеята с Мечо гръмват, разбира се. Ще има Гошко и Тошко. Разбира се, ще има Гошко и Тошко. За него ще ви разкажем повече. Той ще е със сезон 1, епизод 1 и така нататък. И да, мисля, че е това, нали? И мисля, че утре или по-утре ще се представи и Божидар. Така мислим. Не категорично. Това видео няма го качиме днес. Вие го гледате вторник, но ние го направихме в неделя вечерта. И да. През нощта и забрахме да кажем чао. Що лъжиш, ще се 10:30. Това беше от нас, хора. Надявам се видеото да ви хареса. Ако е така, не забравяйте да оставите мощен палец нагоре и да се абонирате за канала ни с камбанката. Чао от нас. Чао.